своя внучка, а както виждате, няма надежда за България, но да се надяваме, че прозорливостта на Петко Славейков ще се сбъдне. И още една реплика, която е любопитна. В Литературния институт, който беше тогава на днешната Витушка, ще има обсъждане, където ще приемат моята работа за драматургичните опити. Тук съм го сбъркала и не мога да се го простя. Пиши драматичните опити, трябва да е драматургичните, ма хайде. И аз съм там, чакат Михаил Арнаудов да дойде член на научния съвет. Влиза Михаил Арнаудов, джентълмен, аз съм си на кафиза на рокличка с гала гарнитура. Той се обръща. Ао, това ли е авторката? Ако работата е толкова хубава, аз съм на 23 години, ако работата е толкова хубава, колкото авторка, Пешо, да си тръгвам и да не Пешо го прибра, повече да не тръгвам. Крисен, и аз така безутешно плаках. И може, не мога се удържава да работя 3 години в архива на Славейко, да ми помагат и живата Светослава Славейко, и вашата майка. А той да се измъкне с комплимент, че не е чел. И Славейко ми вика, нали, що плачете ми, всичко ми на много добре. Аз съм не, не плачете. Благодаря.